София. 17 часа и 19 минути. На телефон 112 е получен сигнал за помощ. Бебе заключено в автомобил, намиращ се в района на местността Дендрариума на Витоша. 4 минути по-късно към мястото на происшествието пътуват полицай първа степен Лилия Добрева и главен полицай Евгений Василев. 150 прието. От кого е подаден сигнала? 12 сигнала е подаден от Силвия Янкова, 28 годишна, от София, неосъждана. Твърди, че случайно е преминала покрай МПС-то и е забелязала вътре детето. Край. Родителите там ли са? Виждат ли се някъде? В автомобила няма други лица. Край. Имаме ли информация за състоянието на детето? Свидетелката е под стрес, не е дала по-подробна информация. Предполагаема възраст на детето, новородено. Към мястото е изпратен екип на спешна помощ. Прието. 9 минути до локация. Девет минути по-късно дежурният патрул пристига в района, от който е подаден сигналът. Посрещнати са от изплашена жена, която ги насочва към мястото на происшествието. Главен полицай Василев, вие ли сте Силвия Янкова? Да. Какъв случай? Долу има изоставена кола с малко бебе. Видях бебешко кошче и бебето вътре плаче. Няма никой покрай него. Колата заключена ли? Да, пробвах да отворя. Седях, може би, 10 на 15 минути. Елате да ви се веда. Вие ли подадохте сигнала? Да, аз се обадих. Носите ли документ за 150 на 12. Сигнала е реален, на локацията сме. Отиваме към колата. Не, аз тичам. Не съм си взела документ за самоличност. Ето, елате, ето там. Натам е колата. При подобни сигнали за деца, оставени без надзор, най-често става дума за тежка родителска небрежност. Надявам се в случая родителите на детето да се окажат наблизо. Колата е заключена, прозорците са затворени, няма никакъв въздух. Ето я колата, търси хора наоколо. Някой да ми помогне, но нямаше никой. Добре, госпожо, чакай, отместете се, добре, от тук поеме ние. Колега, вижте от нас. Няма въздух, моля ви, помогнете му. Спокойно. Моля ви, побързайте, отворете вратата, детето ще спре да диша. Спокойно. Моля ви, повикайте някой. Може би някой друг да помогне. Ама, моля ви, детето ще спре да диша, от всякъде е затворено. Спокойно. Направете нещо. Колега, поеми, ако обичаш. Моля ви, побързайте. Детето не издава звук. Отдръпнете се. Побързайте, моля ви. Отдръпнете се. Колега, отворено е, поемете детето. Бързайте, моля. Боже, добре ли? Колега, имаш нужда от Какво помощ. му има? В подобни ситуации за нас приоритет номер 1 е спасяването на човешки живот. Всичко останало отива на заден план. Детето диша. Ситуацията е овладяна. О, слава Богу. Добре, че 150 на 12. Закъсняли. Детето беше в колата с опасност за живота и асфикция. Състоянието в момента е стабилно. Полицай Добрева оказа първа медицинска помощ. Ох, вече диша. Детето Добре, че беше дойдохте. извадено от колата Успокойте се. чрез Бяхме чупване се на предно забавили ляво още стъкло. Регистрационен номер на Нека да автомобила. овладеем ситуацията. София, Медицински екип Варна. идва. Се бяхте забавили малко. Дишайте, госпожо. Идва медицински екип. Погрижат и за вас. Детето ще бъде поставено в полицейска закрила за 48 часа. Край. Разбрано. Един спасен човешки живот, една предотвратена опасност. Всичко това е част от истинския смисъл на нашата професия. А сега какво му е? Дали му нещо не му се налага? Да му дадем вода. Ето тук има вода, да му дадем. знаете какво има в тази бутилка? Колега, вземете столчето и да отидем към нея. В този момент на мястото на происшествието пристига и екипът за неотложна медицинска помощ. Главен полицай Василев запознава лекаря с ситуацията и предава пострадалото дете на грижите на медиците. Елате с мен, заповядайте. Аз наистина добре се чувствам. Нямам нужда от медицинска помощ. Сто и 50, слушам.
Автомобилът е собственост на Ангел Василев от София, без криминални прояви. Изпращаме криминалисти на адреса. Вие продължете издирването в района. Край. Разбрано. Привлечени от виковете, наряд 12 решава да действа. На около 50 метра от автомобила, собственост на Ангел Василев, полицаите се натъкват на ожесточен спор между три лица. Какво съм направил? Аз съм невинен. Оставете ме, аз съм адвокат. Какво е това полицейско произволие? Оставете ме. 150 на 12. Слушам. Искам да проверим самоличността на Стоил Проданов. Бърза проверка установява, че задържаното лице е Стоил Проданов, 44 годишен служител в столична адвокатска кантора, без регистрирани криминални прояви. Колега, това е собственика на колата. Тази жена твърди, че е майка на изоставеното дете. Колата, вие ли сте Ангел Василев? Да, колата е моя, детето вътре също е моя. Това е мое дете, не е негово дете. Това. Аз съм бащата на това дете. Не е вярно, не си бащата на това дете. Баща му не е в България. Ти не можеш да се грижиш за това Ти не дете. си никой на това дете. Ти си имаш жена и семейство. Аз съм баща на това Не е дете и вярно, мога да го защо гледам. Кротко! Ей, я назад! Вие не сте никакъв на това дете. Как да не съм? Аз съм баща нямате му. граждански брак с това момиче. Детето, баща му е грък, препознато е, майката е съгласна. Какъв грък? Детето се казва Йоргос и ще отиде в Гърция. Йоргос? Кръстил е детето Йоргос. Да, Йоргос се казва. Това дете Ти си е го твое. продава, ти знаеш ли Не съм след го продала. Значи ти хора си го продава. Стой! 2 метра назад! Сигурен съм, че това е фалшификат. Нека аз да преценя дали е фалшификат. Може да проверите, всичко е легално. Нищо легално няма. Това е схема. Тихо! Щом твърдите, че всичко това е легално, защо тръгнахте да бягате преди малко, когато казахме полиция? Защото се оплаших и просто чух полиция, викове и аз се стреснах, стресирах се и почнах да бягам. Просто не знаех какво става. Тяхната кантората на този Защо се адвокат. бъркаш? Това е схема за продаване Не на е деца. вярно. Изобщо не е легално. Той отива при баща Няма си. такова нещо. Стой! Стой! На място! Господине, какво има в Искам това да плик? разбера, покажете съдържанието на плика, господин, ако обичате. Бавно! Бавно! Покажи. Какви са тези пари? Какви са тези пари? Собствени пари, които са Как лично пари? Пълна лъжа. Как мога да лъжиш така? Как мога да лъжиш? Чакай, стой! Това е лъжа. Искат да ми продадат детето в Гърция зад граница да го изкарат. Да, баща му е в Гърция. Фактите, с които разполагаме към момента, сочат към често използвана измама, фиктивно припознаване и последващо осиновяване. Затова с тези средства, за да може Роза... Ма какви средства? Какви средства? Тя иска да го продаде, това да не е стока. от финансово... Нека се изслушвате. Нека се изслушаме. Един по един. За да може да си подпомогне живота, затова са тези средства. Повтарям. Това са пълни лъжи. Схема. Това е схема. Никой не ти продава детето. Детето отива при баща си в Гърция. Аз съм неговия баща. Аз съм неговия баща. 150 на 12. При задържането на лицето Стоил Проданов е открита голяма сума пари. Същият няма адекватно обяснение за прихода или предназначението им. Прието 12, към вас пътува екип от криминалисти. Разбрано. Стой! Така, елате тук всички. Чух достатъчно. Сега всички заедно отиваме към районата да разясним този случай. Айде пред мен. Айде двамата пред мен. Главен полицай Василев и старши полицай Добрева отвеждат задържаните лица към патрулния автомобил. В районното управление адвокат Стоил Проданов и майката на новороденото дете ще трябва отново да представят своите версии по случая, при който едва не беше отнет един човешки живот. Какво ще стане сега да седи с парите ми? Ти си виновен за Парите ви ще всичко. бъдат тихо. Парите ви ще бъдат Ти даже си конфискувани. нагла. Тихо, господине. Искам да си видя детето, дори не знам къде е. Вие ще ме слушате ли? Парите ще бъдат конфискувани като веществена улика по случая. Детето ви и вашата съдба и на вашето дете зависи от съда. Вашата кола ще бъде върната след като бъдат свалени отпечатъци и приключи следствието. Разбрахме ли се? Родителските права ще бъдат прехвърлени на мен, разбрали? Не е вярно. На мен ще бъдат. Ти не можеш да се грижиш за това дете. Не можеш да се грижиш, 18 годишна мърла. Майка, която даде съгласие за продажбата на детето си у нас или в чужбина, се наказва с лишаване от свобода от 1 до 6 години
и глоба от 5 до 15 хиляди лева. След като сключва сделка с прокуратурата, Роза получава 10 месеца условна присъда и глоба от 5000 лева. Като посредник при продажбата на дете, Стоил получава ефективна присъда от 3 години лишаване от свобода и глоба от 3000 лева. Кантората му се разследва за престъпна схема за продажба на деца, в която са замесени медицински лица и неправителствени организации. След приключване на следствието, грижите за малкия Йоргос са поети от биологичната му майка, подпомагана финансово от биологичния му баща. За 2018 година регистрираните малолетни и непълнолетни жертви на трафик са 54, а децата под наблюдение заради риск са били 33. Цифрите растат ежегодно, а нерегистрираните случаи са извън статистиката.